първо да се върнем в миналото, за да видим новините от 29 декември 2000-та година. Гледайте внимателно, защото вътре ще откриете ценни съвети за празниците. 29 декември 2000-та година. С наближаването на новата година и съответстващите празненства, пожарникарите ни съветват да бъдем внимателни. Ето как. Не се презапасявайте с нафта и бензин в туби, тъй като те са лесно запалими. Особено важно е да не ги оставяте на открити места, където може да ги възпламени случайно паднала искра отвън. При пожар бързо звънете на телефон 160, а не се опитвайте да загасите огъня сами, съветват още пожарникарите. Посрещането на 2013 обаче се очертава да бъде доста безопасно, тъй като с сегашните цени на бензина едва ли някой може да си позволи да се презапасява. Безопасността по празниците, фокусът се измества към един празничен рекорд. Този път за най-дълга баница в света. Стотици софиянци изпълниха днес площад Александър Невски, за да видят и опитат огромната баница. Баницата е съставена от 700 парчета. За изработването и са използвани 386 кг брашно, 80 кг сирене, 55 литра олио и 60 кг маргарин. В гигантското тестено изделие са поставени 1800 късмета. За съжаление, в наши дни никой не подобрява подобни рекорди. Единственият, който успяхме да счупим предпразнично, е този за най-дълга опашка пред новооткрит мол.